за правосъден министър ще предложа Дани Кирилов. Така че дали утре или кой ден това ще бъде направено. Първата задача, която му поставям, тъй като има една грама от Европейската комисия, че и общинските съвети в антикорупционния закон, общинските съветници трябва да бъдат включени в антикорупционния закон, в член 6, мисля, че беше. Така че това и парламента, и правосъдното министерство да бъде първото, което да включи, за да можем да сме абсолютно изрядни, когато говорим за мониторинговия механизъм. Това е много сериозно предизвикателство. Благодаря за номинацията на министър-председателя и председател на политическа партия ГЕРБ. Приемам го като голямо доверие, като много сериозна задача, с оглед необходимостта до няколко месеца да се довърши, успешно да се довърши работата по мониторинговия механизъм. Премиера е поставил конкретни задачи в тази връзка. Смятам, че с общи усилия ще се борим за да постигнем положителен резултат. Много направихме до сега. Признава се работата от нашите партньори в Главна дирекция Правосъдие на Европейската комисия. Надявам се да стигнем до положителен резултат. Аз не бих искал да коментирам въпроси, свързани с скандали. Би следвало да коментираме конкретни факти и обстоятелства. Не искам да коментирам правни казуси, защото би ги коментирал главно единствено от правна страна. Не съм социолог и не бих искал да бъда социолог, за да правя политически интерпретации. Още не съм приел тази работа. Пак казвам, сериозно предизвикателство. Това е тежко министерство и има много правни задачи, които би следвало да се решат. Ами ще започна от зад напред. Нашата парламентарна група е най-голяма в парламента. Реално 94 члена имаме към настоящия момент народни представители. Тя е достатъчно монолитна, достатъчно силна и смятам, че би следвало това да не се отрази негативно. Разчитам също така на приемственост, защото много законопроекти са в определен стадий на законодателната процедура, т.е. надявам се те да се завършат успешно. Част от тях са свързани и с изпълнение на мерките, които са по мониторинговия механизъм.